В момента ми предстои един продажбен разговор. Здравейте на всички в това ново видео, тъй като много бързам, започвам да се оправям и ще ви взема след малко. Нека ви разкажа малко повече какво всъщност ще се случи в това видео. Днес ще ви взема един ден с мен, като реално в момента вече съм облечен, направих се и излязох. Отивам да взема един подарък, който съм поръчал. Поръчах един за един доста специален човек за мен, който днес има рожден ден и в момента отивам да го взема. Предвидил съм и нещо друго, което е по-лично и няма смисъл да го споделям. Та ще се опитам да бъде максимално интересно това видео. Поръчах един букет. Вече сме с подаръците и между другото, който познае цената на букета, ще му купа един, така че оставяйте предположения долу в коментарите. Какво става, хора? Вече е време да отиваме да тренираме, защото вчера вечерта реших да свърша една работа, която беше по-належаща, отколкото тренировката ми. И като цяло в момента е 8-10 часа сутринта на другия ден и отиваме да тренираме. Ще ви взема с мен една малка, кратка тренировка. Надявам се да се чувам добре, защото около мен има коли и също така чувам едно шумолене от якито ми. Надявам се на микрофона да не се чува. В момента отивам към една площадка, на нея си има фитнес уреди и като цяло лостове. Вънка се е доста студено, вече почвам да загрявам. Трябва вече да започвам да тренирам. Между другото, днес ми е наред да правя лицеви опори. Да, можеш и вкъщи да си правя лицевите опори, но искам навън да ги направя, тъй като искам малко на чист въздух, да се разведря и да мога да си поговоря с вас. Включвам се между сериите, за да си поговорим малко докато почивам. Едно от нещата, които искам да кажа е, че буквално е нещо много просто разбираемо, но повечето хора го забравят. И то е следното. Ако искате неща, които не сте получавали до сега, трябва да положите работата, която не сте полагали до сега. Искам да бъда колкото се може по-натурален и се опитвам канала всъщност наистина да го развия. Лека по лека започвам да ставам все по-сериозен в снимането на контент. Главно за YouTube говоря, short form контент не ми се прави много. Въпросът е какво търсим в крайна сметка, а не какво ни се прави. Но така, ако мога да си скажа, така да ме разберете най-лесно. Бъдете оригинални в свят, в който всеки се опитва да бъде перфектен. Започвам аз да го реализирам как. Няма нужда да изпитвам всичко до края, защото все пак аз искам да показвам своята личност. И моята личност не е винаги перфектна. Всеки човек греши, всеки човек не прави най-доброто от себе си понякога. Но именно там се крие доверието на хората, ако мога така да го кажа. Всеки оценява това да бъдеш оригинален, всеки оценява това да показваш себе си. Направих тренировката и сега отивам към вкъщи. После ще гледам да съчетая моментите от деня ми по интересен начин, така че да ги включа в влога, за да може да ги видите. След браснар съм като нов човек направо. Няма нищо общо. Така, включвам се след браснара. Аз и Георги, моя бизнес партньор, отидохме на фризьор. Посригахме се, след това отидохме да свършим една бърза работа. И сега ще ви взема с мен, тъй като ще излезем навънка. Ще поиграме малко тенис на маса и след това ще се разходим, така че оставам ви да видите какво ще се случи. Здравейте на всички! В момента ми предстои един продажбен разговор с бъдещ клиент, така че мисля да ви взема с мен и да ми направя част от самият разговор, така че да видите всъщност как протичат разговорите, които осъществяваме с потенциални клиенти, как затваряме сделки и като цяло малко по-пикантната част за бизнеса. Тук съм си приготвил скрипта на листове, тъй като така за мен е най-добре. Хем да си го пиша, да го чета и да го запомням по-лесно. Няколко пъти вече го репетирах. На тези бележки съм си записал няколко от възраженията, които е възможно да срещна в срещата и съм си написал конкретни въпроси, с които да оборя самите възражения. Така че нека просто да чуем как ще премине разговора и аз вярвам, че ще се справя за това. Гледайте. Да, идеята ми е да направя онлайн магазин, защото ми се сега наблегна повече на онлайн продажба, отколкото на физическа. Ясно. Но ме интересува там на техни какво правиме. Вие какво бихте предложили за този онлайн магазин? Смисъл цялостна изработка, поддръжка после или как точно се случват нещата? По принцип точно така се случват нещата. Изработваме целия сайт от до. Той се генерира или на код, или в WordPress, няма значение. Идеята
целта е да се съобразим с вашите нужди, тъй като това е строго индивидуално. Да. Но първо бих искал да разбера реално къде сте в момента, как работи бизнеса, дали изобщо има начин да ви помогнем. В смисъл, ако има, ще ти го покажа, ако няма, поне да си тръгнеш с конкретна насока. Така, окей ли? Да. В смисъл, къде се намира, какво имате предвид? Кой град или как? В какъв етап е? В смисъл, от колко време? В какъв етап е? Магазинът съществува от много години. Смея да твърдя, че е доста добре разработен. Аз съм доволна от работата си, ама не на 100%. Да речем на 70%. Имам някакви идеи. Мисля, ще да пусна артикули в, може би, готови ушити пердета, които ще се продават много по-лесно онлайн, и някакви древни артикули, които аз доста успешно продавам години наред. Да. Но мисля, че всичко трябва да е събрано в един онлайн магазин и да е просто по-лесно за пазаруване. Това ми е идеята. Разбирам. Добре, разкажи ми как минава един твой типичен ден. От сутринта до края на работния ден какво правиш? Така, как минава един мой ден? Идвам си в магазина. Той магазина ще гледа всичко, което произвеждам и продавам, го правя аз и шивачки съответно имам. Ние правим всичко, не купувам и не препродавам, всичко произвеждаме ние. Идвам си в магазина, преглеждам си, имам си план, в който съм не хвърляла съществено задачите за мне, преглеждам си го и поетапно започвам да се ги върша. Това е като цял ден, където магазина си и излизам. Да. Общо дето така ми минава деня. Ако имам, примерно, среща с клиенти, на които взема размери за пердета, излизам и така до края на вечерта. Разбирам. А по колко часа горе-долу на ден работиш? 9-10 часа. Може би, нали, казвам така, защото физически работя тук, ама като се прибера, някои артикули ги пускам в групи в Фейсбук, което също си е работа. Продължавам да работя, но физически в магазина пускам 6-7. А как се справяш реално в социалните мрежи? Има ли някакъв растеж там, когато пускаш самите продукти онлайн? Има, да, но аз нямам време много за това, пък ми се иска да имам и предпочитам всичко да е събрано в онлайн магазини, така по групи, да е разпръснато и качено тук, качено там. Добре, а какви хора идват при теб най-често? Какви клиенти имаш? Каква е възрастовата група? Всякакви. Аз нямам възрастова група, нямам полове. Смисъл, идват всякакви хора в магазина. Искам да кажа всякакви, да. Абсолютно всякакви. Надявам се този въпрос, който ще те питам сега, нали, да не те притесни по някакъв начин. Когато месецът е добър, какви суми правиш? Не ми трябва точност, просто ориентация. Ами, честно казано, не са кой знае колко. 7-8 хиляди до 10, нещо такова. Добре. Значи да разбирам, че реално от момента ти повратна точка имаш нужда от яснота и повече клиенти, които реално с самата система да ти донесе повече спокойствие един вид. Аз като цяло имам идея да наблегна повече на онлайн продажи. Като казвам да наблегна повече, искам да имам някакво... не знам как точно да се изразя. Прекалено много ми е този наем, тази среща постоянно с хора. Искам да наблегна на онлайн продажбите и може би да преместя магазина в някакъв по-малък. Нещо такова си представям. Смятам, че онлайн магазина би се развил много по-добре от физическия. И ще бъде по-лесно на физическия, ако продължа примерно в този вариант. Добре. В момента работиш сама, както и с шивачките, нали така? Правиш каквото можеш, но няма ясна система, която да ти носи стабилен поток от клиенти онлайн. Абсолютно. Точно така. Да, това те изморява, предполагам. Много. Добре. Това, с което реално можем да ти помогнем, е да ти дадем ясна и проста система за привличане на клиенти, която работи вместо теб, т.е. ти ще имаш повече свободно време. Точно. Да. Нали, това е идеята, да. Да. Нали, не да не правя нищо да печеля пари, образно казано, но просто ми се ще да съм една идея по-ненатоварена и защото така работя почти постоянно, а в крайна сметка май. Да, ами ние правим всичко стъпка по стъпка, за да не те натоварва. Ако ти покажа точно как изглежда за твоя бизнес и как се случва реално, ако ти пасне, би ли могла да отделиш време през следващите 2-3 месеца, за да го приложим заедно? Ами да, стига да ви пасне, стига да на мен да ми е много добре, нали, защото това всъщност е най-важно. На мен да ми е добре, да ми е окей, да не ми струва много пари, защото аз заложих много пари в този магазин, а в крайна сметка не е чак толкова оправдано всичко.
Не знам като цяло за какви пари си говориме и така, което важно ми е също. Да. Ами добре, секунда само ще ви изпратя... Важно ми е какво, кой, как е, що е като цяло, цената на сайта като цяло, ако ще има поддръжка. Важно е. Да, тъй като искам да ви покажа нещо като показно реално, какво всъщност правим, има ли начин къде да ви го изпратя, тъй като вие споменахте, че нямате... Има начин, изпратете ми го на Viber, най-вероятно ще си оправя проблема с телефона до края на деня или утре, така че ще го видя на този телефон. Добре. Ще погледна всичко, което... Да, бих искала да видя нещо, защото сега гадая, ние си говориме нещо, но аз гадая какво се случва и... Да. Няма да е никакво лошо да погледна. Да, разбирам. Добре, аз ще ви го разкажа, само ми дайте една секунда да го изпратя първо. Вие ще си го погледнете и като си оправите Viber-а. Да, ще погледна, да. Не знам, понякога се случва, не знам какъв е проблема, после ще го видя. Добре, искам да попитам, вие имате ли опит с създаването на съдържание, освен вашето желание за сайт? Предполагам, сте правили някакво видеосъдържание, снимково съдържание за социалните мрежи? Имате предвид дали ще мога сама да се справя с снимки и такива неща и качване, или? Да, нека така да го... Мисля, че бих се справила. Да, смея да твърдя, че бих се справила с снимките и видеята сама. Добре. Няма да има нужда да се обработват или... Разбирам. По принцип знам, че е важно, защото снимката продава и така, но бих се справила с това. По-скоро имам нужда от помощ за първоначално създаване. Там насетне мисля, че аз ще се справя сама. Значи, относно сайтовете, ние създаваме всякакъв тип сайтове. Буквално няма значение в каква ниша е самият бизнес. Ние се споразумяваме с самият клиент и подхождаме строго с неговите нужди. Като също правим и оптимизация. Това включва оптимизация на ключови думи, т.е. когато, да кажем, даден човек напише текстил, да кажем пердета, штори и така нататък, да излиза вашия сайт най-нагоре в търсачката в Google. Това е много важно. Да. Оптимизация на страницата, т.е. вътрешно SEO. Не знам дали сте наясно какво точно е предвид тук. Да. Link building, локално SEO, т.е. във вашия град и като цяло в околността да излиза колкото се може повече. И също така анализа и наблюдението, което всъщност не на последно място е много важно. Въпросът е тук дали... на хакерски сайт. Въпросът е тук дали вие всъщност имате предпочитание дали да е на код, дали да е на WordPress или някоя друга платформа. Аз не разбирам от тези неща. Грам нищо не ми говорят. Напоследък почнах да се интересувам от тези онлайн магазини и аз съм скарана с технологиите, с техниката, така че не знам как да отговоря. Добре. Ще ви дам лек жокер, ако мога така да го кажа, за да ви бъде по-лесно. Така, ще ви питам направо. Какво предпочитате всъщност вашият сайт да бъде по-добре изглеждащ и реално да има повече възможности за направление и, как да го кажа, customization на български, повече способности за функционалност. Да бъде по-функционален и да има повече възможности за най-различни неща. Докато, примерно, в WordPress, ако е на дадена платформа, няма да има толкова възможност за правене на... Първия вариант искаме. Да. Така и така правиме нещата, по-добре да са направени като хората. Да, разбирам. По принцип това е и по-желаният продукт от повечето хора, с които работим. Аз се изразявам малко по-обикновено, но така... Не се притеснявайте, няма никакъв проблем в това. Това, което ти предлагам е да работим заедно, като направо ти съобщя цената. Да. Добре. Да знам, защото пак казвам, важно е. Тя ще определи много неща. Така. Също така исках да спомена, че реално ние, всъщност, самият екип, прави демо сайт в рамките на около 3-4 дни. Тоест, това ще рече да направим демо версия, да видите показно как всъщност ще изглежда сайта и след това вие да дадете обратна връзка, с която ние да подобрим сайта, в течение на времето, за да бъде по вашия избор и по вашия вкус. Да. Ами добре, в такъв случай инвестицията за самият сайт и поддръжката в периода на 3 месеца е 1400 лева, като
може да платите на 2 пъти или наведнъж. Тази стена включва изработката на сайта, дизайна, начина по който ще изглежда онлайн магазина, нали така? Да, абсолютно. И 3 месеца поддръжка. Да. Оттам насетне аз ще се справям сама. Ами, вижте сега, по принцип ние не искаме да оставяме клиентите да ходят сами, ако мога така да го кажа, тъй като ние подкрепяме нашата работа не само от солидарност и така нататък, но просто ако бъдете доволна в следващите 3 месеца от нашите услуги, можем да продължим да работим заедно. Да, вероятно, докато свикна, защото за мен е нещо съвсем много различно. Аз това казвам, малко съм изкарана с техниката, наблягам на моята си работа и гледам да се развивам в нея, не в нещата, примерно, в които ви сте силни. Затова най-вероятно ще имам нужда от помощ, защото смятам, че не е толкова лесно. Няма никакъв проблем. Имам определено, аз познавам себе си и знам, че ще имам нужда от помощ. В това няма нищо лошо. Реално ние сме точно тук заради това, именно да си бъдем полезни, така че това е най-малкият проблем. Да. Ами, добре, аз ще размисля нещата, ще преценя и ще се чуем пак и ако решя, ще задействаме. Дали мога да си качвам системно, примерно артикули, които аз желая, нови или как точно се случва? Трябва да има базови някакви модели или не знам точно как стават нещата. Да, ще можете. Да, може. Добре, това ми беше важно. Да. Ами, добре, много благодаря за отделеното внимание. Едната седмица ще се чуеме, нали, поне да кажа да или не, или какво съм решила, защото така е редно да отговоря. Да, разбирам. Искам само да попитам, нали, има ли нещо, което те притеснява? Не. Добре. Предполагам, че сайта ще бъде направен достатъчно добре, за да може да излиза както трябва и където трябва. Дори да му се плащат за реклами. Смисъл, мисля, че ще бъде направен добре. Важно е да излиза на доста места. Али, в крайна сметка това е идеята. Точно така, да. Точно така. Да се виждат повече клиенти. Нямам друго притеснение. Това ми е единственото притеснение. Дали ще е достатъчно направен добре, така че да излиза на много места, да се вижда от много хора. Добре. Ами, вижте, по принцип, аз мога да ви изпратя неща, които сме правили, сама да се уверите в нашата работа и в нашето качество, тъй като ние не обичаме да говорим с думи, а да показваме какво можем. Нали, както сте си направили вашата реклама да излиза навсякъде, така, и моята, ако е направила, ще е супер. Идеята е да се виждат повече хора, според мен. Да, ами точно там всъщност се появява и рекламата, която да достига до сайта. С това също можем да ви бъдем полезни, тъй като, както сте видяла и сама, ние правим точно и това. Тази реклама се плаща как ежемесечно или как точно? По принцип, с рекламата малко нещата не са ясни. По принцип е ежемесечно, както вие казахте, но да кажем, ако се разсрочи в малко по-дългосрочен план, реално цената се намалява и, както казах относно сайта, примерно да кажем, ако е в 3 месече, цената ще бъде по-евтина, отколкото за месец. Да, разбрах. Да, то е логично. Като правим органичен маркетинг и платен маркетинг, не знам дали сте точно наясно какво означава това. Не. Ами платена реклама, която Мета спонсорираме с дадена сума бюджет и самата Мета кампания се спонсорира от Мета и така достига до повече хора. Докато примерно органичния маркетинг не плащаме на социалните мрежи да спонсорират публикацията. Ясно. Ами, добре, стана ми ясно. Аз ще помисля, ще се обмисля моите неща и ще се чуеме отново и ще решим какво да правим. Добре. Благодаря ви. Много благодаря за сега. И аз благодаря много. И до скоро. До скоро, хубава вечер. Чао. Смея да кажа, че разговора премина добре. Разбрахме се за изработката на сайт. Да, има неща, които трябва да се подобрят, но за хората, които не правят продажбени разговори и така нататък, вярвам, че това ще ви бъде доста полезно. По принцип, аз съм изгубил опита в продажбените разговори, тъй като имаше друг човек от екипа, който го правеше, но в момента се наложи аз да го направя, до което няма проблем. Това е в мой плюс. Така че, ако това видео ви е харесало, абонирайте се и ще се видим отново в следващото видео.